Малко ме втенце, но от четвъртък съм го започнал. Първо го обръщах. После имаше раздропяване на буците. Петък, събота. Вчера вика голям бой. И вика. Докато вика това блъскане. Еми, защото има място пак. Не за свято. Там горе, но... Това е така присъщия аз. Това изчезвам на село Кокорево, Ямболско. Повтарям, това е сеене за отмопак. Нали съм учил механизатор растениевъд в град Левски. Големи и много мозковите. Да ги нападат вредители, ряпата и всякаквите макданоза. Директно започвам с мелодийката. После това може да се наслагат за табелки, да се залепат така да ги размиташ дома. Това ще си порасне, ще станат големи и без табелките. Пап, да е малко трудно.